Стопан е една фигура, която много ме вдъхновява. В зависимост от краищата на България, има различна представа. В някои случаи е, да кажем, някакво животно, което е минало през новопостроената къща и то вече е стопан, нали, като пазителя, дали ще е смок, дали ще е птица или нещо такова. В някои случаи е животното, което се принася в жертва, когато става дума за нов имот или нещо такова. Но в много случаи също е някакъв заслужил роднина от миналото, който е по някакъв начин допринесъл за благото на семейството. Родителите ми се включиха така, по много интересен начин. Баща ми е бил бижутер, когато съм бил много малък, преди 20 на години. И аз като започнах да си развивам това нещо с книгите, едно от големите ми вдъхновения са старите български ръкописи и много често в тях има метални елементи, нали, оков, защото старите книги са били много по-тежък обект. И просто е ставало дума, той е говорил за метал, говорил е как се правят различни бижута с една носталгия и така нататък. И просто те бяха едни намеци в началото. И в един момент, просто когато директно поставих въпроса, той не се поколеба и започна да си оборудва работилница и лека по лека да измисляме как се прави опаковка на книга. И майка ми, тя пък винаги е шила и плела и образето се занимава с тъкани и текстил по различен начин. Тя това го е наследила от баба си. Реших, че и нейният талант може да бъде вкаран в един по-различен контекст и тя доста се забавлява също. Измисля нови неща и някак си ги инкорпорираме всички тия различни умения в един медиум като книгата, което е доста забавно. Процесът ми на работа е доста различен, зависимост от това, което правя. Примерно, аз предимно съм правил тефтери, нали, празни книги за писане. Отне ми доста време да комбинирам това, че харесвам да пиша с това, че изработвам неща и тогава започнах да си правя първите опити за цялостна книга, нали, която е от начало до края изработена от мен. И първата така беше за едно международно състезание 2019 година. Тя беше така вдъхновена от един роман на Емилиан Станев и си представих, че съм един от героите и все едно това му е като скрития дневник. И третата ми художествена така изработка е Жътвеника. И това е една книга, която чисто и просто си измислих. В смисъл, че чудих се каква книга би могла да съществува в български исторически контекст, но да не е богослужебна. И в случая измислих една книга, която вътре има 2 песни, написани от мен. Те са с такава фолклорна стъпка и двете са насочени към слънцето. В единия случай е като песен такава оплакваща, че жълтата не върви, боледуват класовете, някаква такава свръхестествена сила се е намесила, някакви такива същества крадат житото, носят го на долната земя, там пък 2 червени слънца, нали, зреят житото за някакви зли сили и така нататък. Хората са в някаква криза и молят слънцето, нали, да изгрее, да им помогне да текнат водите и така нататък. И втората песен всъщност е благодарствена, все едно вече слънцето си е свършила работа и едно възхваляване, нали, към силата на ежедневния човек.
Със следващата си изработка това го развих още повече. Тя се казва Суеверният чорбаджия. И така се опитвам фолклора не толкова като учен, нали, да вляза в подробностите, кое е истина, кое не е, кое е правилната практика и кое не е, ми по-скоро да видя каква е рамката и аз да се наместя така в нея, че да няма проблем, че да изглежда възможно. Нали? Аз ако не кажа, че това е измислица, някой да си каже, вау, това е съществувало в някакъв забутан край на България. Нали? Това ми е гъдела просто да видя как мога да си фабрикувам една история на книгата, която не е имало, че да мога на нея да стъпя и да видя какво още мога да направя. В момента работя по едно още по-сложно нещо. Хареса ми на база на предишната така многокнижна структура отново да направя нещо такова и това всъщност са 3 книги в едно, но някакси то ще е още повече от книгата, тъй като ще добавим и много дърво, направено от баща ми една дървена рамка, ще има много различни неща и може би ще е малко трудно да се разпознае, че ще е книга, която е готова. Започнах от 2 неща. Едното беше тази старата легенда и където са писани много песни, не само в България, ами в районите наоколо, как един майстор, най-често наречен Манол, строи мост. И 9 години моста пада всяка година и накрая той сънува един сън, че той трябва да се вгради една невеста в този мост, че той да стои и нали, поради различни обстоятелства да се стига до това, че неговата жена в крайна сметка е вградена и моста остава и някакси песента свършва до там. Мен това, което ми беше интересно е някакси преди и след тази песен. Примерно какво е довело, нали, каква е била тази фрустрация да доведе до този човек да сънува нещо такова и да си каже, че това е добра идея. И след това, нали, как преживява тази загуба, нали, как дали после продължава да го оправдава. И един вид тая книга малко се развива в 2 епохи, защото тия мостове, да кажем, че са строени 19 век. И аз реших да го комбинирам с една друга фигура, която много така ме вдъхновява, Боян Магьосника. И това е всъщност един от синовете на Симеон Велики. Тъй като аз използвам сънищата си за вдъхновение, реших, че Боян той е претърпял някаква криза, защото все пак един царски син така да смени рязко посоката си, нещо трябва да се случи в него. В книгата общо взето опиша житието му, написано от него самия. И общо взето той поудява, защото е бил изкушен от някаква там свръхестествена сила, той поудява и се чуди как да се излекува. И тъй като не намира утеха в нищо, което му е познато, той започва да си конструира някакъв метод да се справи с това, което му се случва и той решава, че не е достатъчно само през деня да се труди, обаче и през нощта. И съответно той много усилено започва да сънува и той измисля всъщност цяла система как да навигира света на сънищата и някакси половината от книгата е неговото житие и втората половина всъщност е един шифър, който е един вид картографски, как да кажа, код, който описва докато си сънувал, през какви състояния си минал и до какво си стигнал просто в графичен код. Двете отсрещни книги включват подвижни елементи в хартията, които всъщност са нещо като калкулатор. Ако ти решаваш да последваш по неговия път и да си контролираш сънищата по този начин, един вид трябва да използваш тия калкулатори, че да си записваш през кои етапи си минал и после да си правиш съпоставки. Един вид тази книга е някакси хем инструмент, хем учебно пособие и някакси се опитвам да навържа 2 сложни неща в едно и я правя горе-долу от 1 година и се надявам скоро да я приключа, защото
честно казано беше малко тежко преживяване. Не успявам да разреша защо се занимавам с това. Особено напоследък, особено след тая последната книга, която наистина някакси имам чувство, че взе голяма хапка от мен. Колкото повече дълбая в тези неща и се опитам да правя изкуство, то беше някакси първо нещо вълнуващо, обаче в един момент аз имам чувство, че нямам избор. Някакси и това не е толкова хубаво, колкото звучи. Защото имам чувство, че малко или много човек се изгражда и си казва, това съм аз в някакъв момент. И в един момент аз едно лека по лека увяхвам личността ми, за да могат тия неща, които правя да съществуват. Надявам се малко като порасна и като помудрея да имам малко по-здравословен взаимоотношения с това, което ме кара да ги правя тези неща.